приятели на Let's Play България. Днес ще играем CSGO Competitive. Дано да сме контртерористи. Така, да. Yes. О, няма да съм там, защото видях турнира. Поне добре ли са ми, кажи ми? Кое бе? Добре ли са играчите? Не знам, за сега имаме... Да, става 2-0, 3-0. Глей. Ама ние от другия отбор. Чая, брат, си килвам един. Глеса. Тука. Вие ми го взехте, бате, мръсници. 3-0 убих. Добре, бе, Гоше, бе. О, бате, къв съм луд. Аре, още един. Фо? Бате, некъв съм луд. Погледни ме, бе. Да. Аре, аз ти казах, че... мръднете се, бе, мали. Аз ти казах, че един поне ще вържи. Аз 4-1, бате, влезнах преди малко. Аз така. И ти ли си 4-1? Аз им ходя там в базата. Не, бате, те са малумни, те си стоят. Ела. Добре. Сега идвам, бата, пак. Ето, свърши загрявката. Много добра загрявка беше това. Да, надявам се да ви е харесала. Ако е така, дайте лайк. Не, шегувам се. Дано имаме късмет тази компетка. Тив. Компетка тив. Аз оставам си я спито, си кува броня. И аз. Вземи дефюз кит. Не ми трябват. Да, бе, като... такова бомбата. Нали знаеш? Нищо. Това са клещи. Там. Когато не ти трябват клещи, нищо не ти трябва. Аз съм very strong. А ти ли си грозния? А ти па си много по-красив сам. Ти зад мен ли си, бе, зеленото? Грозен. А ти... Аре. Аре, Раша. Go away. B, guys, B. Аре, тук да ги правим. Идвай. Набито. Аре. Тук стана интересно. Ма те са на лонг! О май гад! Айде, бе! Тук паднахме този рунд. Айде, бе. Дай, бързо! Аре! Някой отгоре! О, добре! Не. Харе, бе! Поне го вземете! Взели го? Да. Ти си 2-0. Нищо. Дайте ико. Или Дезера да взема. В нищо. Абе, това е добре, бате. Аре, аз Дезер взимам. И броня ми трябва малко. Са цялата направо взимам. Тук много... Аре, някой да стои на лонг. Елът. Те са лонг. О. Убих един, ама... Бате, колко сте, бе? Не мога, много са. Това шибаното оръжие. Глево то, къде ходиш, бе? То малумено. Полето е 0-3, аре, бей от тук. Как е 0-3, бе? 0-1. Да, 0, не, да. 0-1 с 3 асистенции. Нищо не прави. Защо на мен ми показва, че нямам кил, а като взех някой? Полето не му и оцеливат. Леле. Вие ще може да керите. Да. Това не ти е лигалата. Дайте биса. Аз имам P250 и мачкам тук. Аре би. Го.
Аз още нямам пари за МК-лап. Някой трябва ми е дропне. Май тук няма никой да знаеш. Я? Аре да решваме. Не, има. Има ли? Да, не видя ли, че се биех? Много ли са? Дани, пази се. И двамата умрях. О, бомбата е тука. Браво, бе. Чамако. Надявам се качеството да е добро. И всичко да е добре, ако е така. Ако ви хареса клипа, дайте лайк и се абонирайте. Намалил съм звука на CS-а. Къде са? Ого! Аре! Е, тя па... О, добре, бе, машини. Е, гледай, че ще станат нещата. Ние ги направихме. Ей, това беше тук ги избил всички. Браво, бе. Гледай на тия снимката на този зуби. Видели я? А? То сейфа някъде. Едва ли ще се бие. Внимайте. Все пак. Дай да обиколим насекъде. Тим танки. Къде си скрил, бе? Аре, ти умре, скина, ти умре. Браво, бе, машинки, машинки. Ние сме машини. Петю, гледай, не те чувам да знаеш. Дай ще си го пусна така. Аре, говори са. Чакай, че още не съм влезен. Ау! Фут, долу. Добре. Какво стана? И то го взех. Добре, бе, браво, аз просто не виждах нищо. Ако съм те оцелил, извинявай. Ела наби. Видели снимката на този зуб? Да, бе, ват ти будя. Браво, бе, машина. Взема като. Взе го. Абе, браво. Нищо. Аз съм 3-1. Добре. О, дай ще намаля звука. Я виж аз колко пол съм. 5-2. А някой искаш и някакво оръжие? Не, То не е всички. бате, лагна ми скайпа. Окей. Ок. А ти чуваш ли ме така от скайпа като говоря? Да, просто нещо ми бъгна. Окей. Бомблонг. Стой. Май чисто, аре ръш. Чисто. B is free. Опа, там видях една главица. Много яко ми се показа. Май та става. Bomblok. Shot. Аре, праскаме ги. Давайте. One long doors. 7. Браво, брат.
Аз ти казах, че тя ще върже. Аз съм 7-2. Аре да качиме. Давай, качваме. Ага, Дано всичко да е наред просто, защото тази игра е много яка. Петю, тук ако ме биеме, това ще ми е 4-та май поредна. Аре, давайте, би. Не можах то да го сваля вече. Sorry, guys. no problem. Бито, блед. Last long. Good job, team. Аз си имам мъни за всичко просто. Аз никога не си купувам гранати, не знам. Така съм свикнал просто. Не знам защо. Я вървим и 23 пинг. О, има! Един е там, само уби. Двама би! Един е долу. О, найс. Внимай, че има там. Аз му го ръшвам. Двама. О, Бага, то много силно. О, май гъ. браво. Дами и господа, вижте, почти всеки рунд ние сме MVP-та. Не се хвалиме, но само малко. Ние на много неща сме добри. На Лига, на CS, на FIFA. FIFA може утре да снимаме, само да кажа. 15-ката, защото... Какво става, бе? Мене ме праснаха. Добре, че беше спиле. Няма никой за сега. Ръшваш ли, бе? Колко са е? Няма никой, така ли? Така ли да подразбирам? Ето. О, те са би. Сега трябва да ги правим. Сега трябва да ги правим тук. О, тук видях нещо. Ама давай при бомбата отиде. Коби. Би ли са, бе? Петю, те май са би. Я провери. Един е долу. На Аса. Нали са плентнали? На Аса, да. Има един с АВП, да знаеш. Аз сейфвам просто. Сейф. Сейфнах, то ми каза go B. Why go B? Съжалявам, видяхте, чухте, той каза go B. Просто... Ага. И е така заглушител. One-shot team. О, тука са. Ръш. Bomb side B. По-разбрано, брат. Те са би просто. И това е. Аре да ги праскаме тук. Добре, бе. Тук е чисто. Са. Някой на... Дея! Ей. Аз ще мина от шорта. Имам флашбанк. Обезвреш. Diffused. Defuse the bomb.
Защо толкова късно, Петю? Oh my... Петю, защо толкова късно, бе? Easy game, but you can't defuse. Петю... Някой наби, друг на А. Да стоят. One is done. Тук ще не дефюнсна добре, бе. Лонг. Петима. Стига, бе. Ела с мене на А. Окей. Просто стой. Искаш ли по-добре би? Да видиме и ако такова ще го ръш на мене отзад, че мина ми да е. Аре, така са. Ръш, ръш. One is... Опа. Ще го направя това. Всички са те база! Всички са те база! Тук получих 50 асистенции. Просто. Къде ще хвана са? Дали още имаме 100? А? Не знам. Аре, директно ръш. О, има. I go long. Къде са? Good job. Какво правите, бе? Петю, това ти ли беше? Sorry. Дам ти право между очите, да знаеш. Искри. Fire in the hole. Bang. Аре, пак ли? Вау! Саме пе, брат. On low town. Win. Lower tunnel. Low. Last low town. He was low town.
Оставя. Nice. Петя, убиеме ги тила. I don't know. Може да видим как се справим като To be терористи. free. Аз отивам би. Ела пак така на бито или? И на бито се справяме. One long. Директно ръш. Лонг са, да знаеш. Там мато. Аре бе, какво става? Брат, видя ли какво направих? Не, нямаше как. Виж, опа. Те са шорт, невероятно. Или са лонг. Where are they? Не. Аре бе, пак ли някакво гадно ще сейфът? Те могат да ни направят. О. Са. Copy. Би са, брат. Ето ако не ги избибиеме. 2B. Аре, бай, бе. Good job. Директно дефилснах нямаше какво. Добре, справяме за сега. Ама сега ще видим какво ще бъдат цете. Къде ще сме, брат? Аре, Аре, много верно, защото... Те много... те бата се научиха там на бъла. One-shot ми направи това. Те имат бот. One shot. Тук ми направих. Ще стоя Ико. С този древен пистолет. Аре да ходим на такова. Би? На би. Окей. Сега всички сме с пистолети, това е лошо. А те вече си имат темки. Има ти бот. Да, ама то може се тейква това. One B. Охо. От какво направих? Добре. Няма никой тука. Плент, гайс, плент. Добре, бе. Къде я плентнаха? На Амна. На Бизо. Брат, идват за вас. За вас идват. О, добре. Наша е тая. Найс. О май гад. Да правиме ги, бе. Гледай, аз ти казах, че тази вече трябва да я победа и просто си стана. Аз съм второ място. Надявам се да не ви лагва, да е хубаво качеството, всичко да е найс. Ръчно не си взея каве. Оте, не мога да игра. Не мога да игра, казах. А като? Да. Леле.
Гръб, брат. Аз какво си взема? Да я съм Гоша. приселя. Бата, аре, би. Го шорт. Аре шорт. Чам би. Окей, аре аз съм с теб това. Аз съм с такова, къде може да се ръшва. Има ли някой? А? Туе. Пати. То ни прасна просто. Му криви това ака. Добре. Аре, OB, guys, OB. Оби. Би. Защото там има някакъв Те сакателни... отидоха, аз ги видях. Окей, къде отидоха? Били? Оби. Ааа! Could you get the bomb first? Еко. Айго. Може. За тебе, Петю. Ето чу. Тиш ни бият. Тръгнахме добре, ама... После стана тъпо. Стига с тия флашове, бе, какво правят тия? Гледай, тя ме бият с един бот. Браво. Найс, найс. GG. Петю, трябваше ти да си MVP тук. Да, наистина. Rush B. Виж ни статовете просто. Само MVP-тата са ми повече.
B. Mid. Аре, взимаме ги тука. Help me. Найс. Come on. Аре, видяхме колко камбеки има. Значи... О, още 7 рунда. Трябват ни още 4 да бием. Rush B for fuck's sake, okay? Окей. OB, guys, OB. Така, аре. Ама решуме. Камикадзе. Флаши. Нали решуме, какво са Затова не трябва да ръшкаме, брат. Тония смешник ни каза да ръшкаме. Само как си взема снайперче, защото явно съм за колката, така. Лонг. Петю лонг. Ела. Окей. Шорт, шорт. Бомбата е мид. Бомбата е мид, да знаете. Давай. Oh my god. Флашнаха, ме. Вижте какво е да нямаш скин. Да без така, да без гол. И най-добрия нож. Някакъв ръждесал. Трябва да ги направим. Добре, взе единия. Last day. Man, behind. Oh my god. Are you trying? Що не ми казахте, че зад мене, бе? Е, той казваше behind. How? Бе, аре, бе. I came from shore. Печелиме тая. Oh my god. То мога да направи ейс. То дали ще Не мога.
те ще ни бият. Вземат ли този рунд, няма как да ги бием. Просто. Или равен, или загуба. Не трябва да взема този рунд. Sorry. Давай! Правите ги, правите Behind ги! you. За тебе, за тебе! Добре. Направете ги. Петю, решителен момент. Браво, бе! Е, това е просто. Сега ако ги биеме, Сега ако ги биеме, няма как да загубиме тази игра. Тук се трябва да ги реши. биеме сега, нали? Да. We must win. Come on. Вземат. Сами е напрегнато. Какво правите, бе? Tway. Добре. One shot. Браво, бе. Браво, бе! Моите? What are you doing? Биха When ни. flash comes, look back. Не са ни били, е сега тука. When flash comes, look back. Трябва да направим равенството. Пате не ръчкайте просто. Аз не съм ръшвал просто. Би. Би. Нищо поне добра игра се получи. Добре, толкова. Остана, бе. Плантахте ли? Oh my god! Плюс. Биха ни. Counter-terrorists win. И това беше от нас. Ако клипа ви е харесал, дайте палец нагоре и се абонирайте. До скоро!